вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали, Не ги издавай ти. но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Катапултът. Какво беше това? Странно. Том Томас не е вкъщи. Няма как тези войници да са се застреляли сами. Поредният страхотен изстрел. А не стрелях надалеч, нито пък нависоко. И не оцелих. Ужасен изстрел. Добър, но ужасен. Разбрахте. А сега какво? Трябва да го повдигнем. Ей, Огън! Налик! Защо искате да застреляте един сръчко? Сръчковци ли? По това време те са на училище. Да, и аз отивам на училище. А ти, Огън? Ти защо не си в час? Защото е много досадно. А тук открихме един страхотен стрелец. Ха! Как го нарече? Нямаш идея какво е това. Нарича се катапулт. Катарама ли? Не е никаква катарама. Казах, че това е катапулт. Катапултът е древна метателна машина. С нея изстрелвали камъни, тежки стрели и варели с горящ катран. Най-важната част катапулта е едно специално въже. То е усукано много здраво като пружина. Въжето е увито около една огромна лъжица и тогава, ако дръпнеш лъжицата назад, сложиш камък в нея и после я пуснеш, катапултът изстрелва камъка. И той отлита много надалеч. Аха, добре, започваме. Ха! Твърде близо. Как така близо? Къде са целите? Ще видиш. Ще дръпнем лъжицата още назад. Мъничко. Момчета, ще щупите стъклото. Нолик, бутни го. Добре. Ха! Да! Право в целта. А сега да полетим в космоса. Какъв космос? Къде ще летите? Кой ще лети? Аз ще летя. През прозореца. Право на луната. Първият сръчконавт на луната. Готов ли си за космически полет? Да е вярно. Нолик, излез от лъжицата. Първият сръчко на луната. Да! Нолик, достатъчно. Що за глупава шега? Защо не е шега. Ще лети в космоса. Защо ти не летиш? Той е по-лек. Чакай. Дори хората не са го правили така. Първо са пратили кучета горе. Не, Хапла няма да се побере. Симка, защо просто не ни оставиш? Добре, тръгвам си. Но само ако видя, че Нолик ще лети с шлем... права си за това. Ще потърся шлем. Катапултът е древно изобретение. Хората го използват и в наши дни. Но днес, вместо да изстрелват огромни камъни, катапултите работят в помощ на самолетите. Например, пистата на един самолетоносач е много къса. Катапултите помагат на самолетите да наберат скорост по-бързо. Но катапултът може също да спаси живота на пилота, ако самолетът аварира. В кабината се активира малък катапулт, пилотът се изстрелва в небето и се приземява с парашут. Добрата стара прашка също е вид катапулт, но много малък. Внимавайте с тази играчка, тя може да нарани другите, както и вас. А ние, сръчковците, използваме катапулти само и единствено с мирни цели. Папус, бързо! Катапултът ще изстреля Нолик в космоса! Какво? Ако горе срещна други сръчковци, какво да им кажа? Здравейте и им кажи да те изстрелят обратно. Готов съм! Огън, стреляй! Спри! Не! Симка! Нолик!
Фу! Жив си! Ура! Той вече отлетя! Кой отлетя? На луната? Не, малко по-близо. Не сме виновни ние. Ти просто си по-тежък от Нолик, затова падна по-близо. Папус, защо не опитаме още веднъж? Какво? Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Ива Стоянова. Тон режисьор Денислав Димитров. Ролите озвучиха артистите Мина Костова, Светослава Симеонова, Диляна Спасова, Живко Джуранов. Преводач Гергана Бахчи.